На парчета да станете дано. Големи БМВ-та да ви мачкат. Трамваите да минат върху вас. Умрели? Не можете да идвате две сладки думи да казвате. Само искате битки. Битки, мама. Мило, не се подигравайте. Давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Не ти да плачеш, ма. Я да те видя коя си ти, ма. Жена ли си? Да те блокирам ли? Да те блокирам ли? Защо ревеш? Да те блокирам ли? Защо ревеш? Какво стана, ма? И тебе ли мъжът ти те остави, ма, принцесо? Кур, да го изядеш, той е кур. Ай! Разсмиват има бе и пиклянки такива. Саполанки. Никадърници. Измехте ли си пътинцата, ма? Thank you. How are you? Благодаря за розите. По-скъпи подаръци нямате ли, бе, буклуци? По-скъпи подаръци нямате ли, бе? My God, fuck. Има ли? Няма ли? Голямо настроение имам. Дано за хубаво да е. Някой да не ме би. Има ли? Няма ли? Я махай за тебе. Ей! Сени не ли се кичени? Кур! Набутайте го тоя куругаза си! Благодаря, мило. Благодаря за целувките. Thank you. Сашо. Здравейте. Добър вечер. Този път те запознах. Евигил. Добър вечер, мило. Добър вечер. Тая пюрка много ми пречи. Аз сега, бе, те банани, бе.